да възродим Чирпан, защото това, което виждаме, че се случва в последните два мандата, ни кара да бъдем тъжни, защото града така и не успя да намери своето европейско място сред големите градове от областта. Чирпан е третата по големина община, а като ходите в града, това не се вижда. Така че това, което ни накара да се обединим, е работата в името на това града да се върне на заслуженото място. Чирпан в момента се намира в един много сериозен застой и изостава много от общините от неговия ранг, да не говорим от големите. Нашата амбиция е да работим много, затова Чирпан да има своето европейско бъдеще, защото нашите съграждани на Чирпан, на цялата община, заслужават много повече от това, което до сега са получили. И вярвам, че с общи усилия, тази широка коалиция, която съчетава в себе си и млади, и опитни хора, ще можем да постигнем нашите цели, имайки предвид и сериозната подкрепа, която имаме и от управляващата партия. Безпрецедентно влошеното състояние на общината, но най-меко казано влошено състояние, защото наблюдаваме един така постоянен регрес в последните години, принуди политическите партии да търсят ново решение и ги принуди да създадем тази коалиция и ще се търси решение заедно за промяната и ще търсим и подкрепата на гражданите от всички политически сили, за да може тази промяна да стане по-лесна. Ние имаме стъпките една след друга, такива каквито трябва да бъдат направени, за да можем да изкараме общината от този колапс. Това, което може би е като новина за листата, е, че в нея присъстват доста нови лица. Сред първите пет всъщност има изключително и само млади хора. Тук е Иван Станчев, който е втори в листата веднага след водача, който е доказан в Комисията по бюджет и финанси вече два мандата, нали, два мандата общински съветник. След него има две млади момчета, които са с изключителен хъс за работа. Вярвам, че могат да направят много за града. Тук е и Николай, който е коалиционният партньор, който също така има голям опит и има какво да даде за града, така че мисля, че листата е една от добрите и такава, каквато ще успее да насмогне на темпото на бъдещия кмет, защото повярвайте, това, което виждам от господин Крачолов, е един изключителен хъс за работа още в старта на кампанията, много идеи, дай Боже да можем да ги реализираме заедно в този формат като екип през следващите 4 години. За мен той е избран, ние се борим поне за минимум 11 съветника, да можем да му помагаме.